Айво, толкова малко се разфокусира, задръж малко ете. Ще качай там и ще снимам дърпа и ръчно на тия завой. Ай, газ якъде! На мой любим завой, там где-то влезнах в шахтата. Иди там где-то влезнах в шахтата. Снимам, давай. Обърни тук, иди там, сега ще кажа как се влиза. Май пак не чува цял само. Не, тук е по-тихо. Аз съм имал тук да възгледам без гарнията. Няма проблем. По-шумно, точно 2 пъти и половина по-шумно. Там влизаш на втора с... Между шахтите влизаш на втора с... шахтите е там? Е, там след 3 до 1. Влизаш с 30 някъде на втора, ръчна, после яката газ и пак наляво. Да. Е, там виждаш ли? Ай, зъм наляво и пак наляво. Ама не много бързо. 20-30 на 1 да не влезеш в шахтата. Къде е шахтата? Ама ли, от двете страни има шахти. Виждаш ли? Това е шахтата. Трябваше наобратно, ама нищо и това беше интересно. Не наобратно. Аз влезнах в една шахта, е там. Да я снимам, да видят хората. Тук ще закъсаме. Сега ще искам да се бензин там парадя. Виж сега, идиота е там, влезна, може да направиш ляво, дясно. Иди правилно до е там, където е стръмното. Ано, направя тук ляво и после дясно. Ръча наляво, после дясно, това е идеята. Е, тук насам да вляза. Да, е. Е, тук обърни сега. Той не ти трябва много да се. Сега как е те? И не бе, дърпаш ръча насам и после е там. Ама няма. Тако да поднесе повече. Ама не в нивата, е. Там повече хареса. О, да е там, ай. Как се чувстваш в момента? Аз ти казах, че ще ти хареса.
A ešte toľko. Poslednou v lese je tam skrapšnou zavoj. Samo moja šachtata. Papa. Обавно караш, защото ще няма да фаниш завоя. Аз там с около 40 влезнах и влезнах в шахтата. Да не угасна. Бавно влез. Сега до страна, газ. Ще се научиш да караш. Добре, че съм аз да ти казвам.